този филм не са използвани актьори, нито рекламни материали. Хората, които участват в снимките, са наши членове. Всички кадри са заснети по време на нашите пътувания по света. Сигурен съм, че в момента, в който видите това прасенце касичка, си представяте една добре управлявана компания. В горния ляв ъгъл се намира синия знак «Трябва да си тук». Може би сте го виждали в интернет. Той се разпространява като вирус. Хората качват снимки във Фейсбук и Твитър. С него означават забележителни места, спортни събития, летене и гмуркане и местата, на които са били. Питате се какво стои зад този знак. Да се върнем към 2005, когато Уейн Наджант и Майк Аскю се запитали какво спира хората да посещават места, които харесват и да създават спомени. Оказало се, че причината са парите, защото ако можем да си позволим да сбъднем мечтите си, ще го направим. Резултатите са ясни. Обикаляхме из цяла Америка. Снимахме се в клипове като за MTV и всичко беше просто супер! За първи път виждам океана, а дъщеря ми е във възторг. Създадохме спомени за цял живот само за няколко дни. Не мислехме, че е възможно да е толкова забавно. Тези хора създадоха невероятен клуб, който помага на хора с най-различен бюджет да изживеят повече. Името на клуба е Dream Trips, а всеки член носи такъв син надпис. Ние създаваме уникални ваканции, които не можете да направите сами. От романтични бягства до мега-курорти на смешни цени. Това е възможно благодарение на идеята за групови отстъпки, която прави успешни компании като Costco. Ние купуваме почивки в прочути курорти, круизи, паркове и хотели, екипировка, билети за състезания и концерти и много други. Тези 5-звездни преживявания са на цени за 2 и 3-звездни почивки само за нашите членове. Всъщност това не са просто намалени цени. Всяко пътуване е от световна класа, планирано за вас, все едно, че сте рок-звезда. Често ви посрещаме на летището, подготвили сме предварително стаята ви, осигурили сме ви купони и забавления и невиждано ниво на обслужване. Мили Боже, това е невероятно. Да се пренесем тук, струва си всеки цент. Истински дар е да се включиш в такова пътешествие. Запознаваш се с чудесни хора, които идват буквално от всички краища на света. Другите семейства играят заедно. Нашето семейство също играе заедно. Хванахме си рибка. Направо е страхотно. Пясъкът е топъл! Не бях и помислил, че е възможно, само като гледам телевизионните реклами от дивана. Във ваканция съм! От Бруклин до Монте Карло. Казаха, че мога да го гледам само на видео. Виждате ли сега? Най-добрата почивка. Изобщо. 6 часа след пристигането ми непрекъснато повтарях: Боже мой! Да! 12-та ни почивка. Първата ни почивка. Това е 11-та ни почивка. Благословени сме, че сме тук. Това е първото ми мечтано пътуване и е направо удивително. Когато се събудих сутринта, погледнах този красив курорт. Погледнах спокойния океан и осъзнах, че реалността е много по-добра от мечтите ми. Изживели ли сте нещо по-романтично от вечеря на Айфеловата кула? Това е невероятно. По-голямо приключение от парасейлинг над Карибите? Чудесно е! Страхотно! Или по-голямо задоволство от построяването на сиропиталище? Трябва да си тук. Тук. Да! Те отварят синия знак «Трябва да си тук». Снимат се и качват снимката. После казват на любими хора: «Трябва да сте тук с мен. Трябва да изживеете този момент». Според тази концепция, уникалното изживяване би трябвало да се дава като награда, но вместо това се предлага на членовете на силно намалена цена. Нашите членове са спокойни, че ще получат добра цена. А ако резервират ваканция от нас, но намерят по-ниски цени в рамките на седмица, ние им връщаме парите и ги пращаме на почивка безплатно. С мечтаното пътуване те ще могат да се насладят на повече изживявания при възможно най-ниски цени и всеки може да си позволи да отиде на всяко от тези места. Но не е само това.
Освен, че се наслаждават на тези преживявания, членовете ни пълнят нещо като своя спестовна касичка за почивки. Има много ползи да сте членове и аз ще ви покажа 3, които ще ви помогнат да почивате по-скоро. Не, дори сега. Ако погледнете в горната дясна част на екрана, ще видите логото на Rovia. За да резервират почивка, хората използват сайтове като Expedia, Travelocity и други. Нашата търсачка се нарича Rovia, а на нея може да резервирате полет, хотел или круиз. Но нашето предимство е в така наречения свивач на цени, който действа последния начин. Ако цената се промени, след като резервирате билет или хотел, свивачът автоматично променя резервацията и ви връща разликата. Много яко! Част от всяка резервация се вписва на вашата сметка и я използвате за следващото пътуване. Разбрахте ли? Следва нашият онлайн мол. Всички можем да пазаруваме тук. Включени са 900 магазина, сред които Target, Walmart, Best Buy, Home Depot и други. А част от цената на всяка покупка се прехвърля на сметката ви и се използва за друго пътуване. Но ето и най-хубавото. Това са членските ни такси. Нашите клубове, подобно на фитнес-центровете и кабелната телевизия, имат месечна такса. Тя е $50. Има и първоначална такса от $200. Уникалното при нас е, че всеки долар, който харчите за членска такса, се прехвърля като наградни точки и може да се използва за вашите бъдещи пътувания. Ето как действа. Наградните точки са лесни за разбиране. Всяка точка се равнява на $1. И когато наберете 200 точки, ще понижите с $200 вече силно намалената цена за мечтаното пътуване. Има 3 начина да печелите точки. Като станете член на мечтано пътуване, получавате 200 точки за едно или повече от вашите мечтани пътувания в рамките на 1 година. Но няма нужда да пътувате. Просто събирайте. През годината всеки долар от месечната ви такса ще влиза във вашата сметка като наградна точка. Точките ще могат да бъдат използвани и след края на годината. Например, ставате член на клуба на 15 юни 2013 и плащате таксите 1 година. На 15 юни 2014 вече ще имате 600 точки или $600, които да използвате за пътувания. А когато споделяте своя опит, вие получавате награда. За всеки приятел, когото доведете, получавате по 50 точки във вашата сметка. Ето примери за наградни пътувания. Организирахме почивка в курорта Лунен дворец и членовете ни умоляваха да го направим отново. Може да използвате до 600 точки за тази почивка. Стаите им са по-хубави от домовете ни. Невероятно е. За всичко са се погрижили. Това е чудесно. Трябва просто да дойдем. Трябва да си тук. Да! Друг много търсен курорт е Гран Сиренас в Ривиера Мая. Може да използвате до 450 точки за това пътуване. Невероятно е. Ходихме на всякакви екскурзии. Курортът е изумителен. Има чудесни басейни и плаж. Храната е изискана. И това е стил на живот, който живеем благодарение на решение, взето преди няколко години, когато се включихме в клуба. Не става дума само за почивките и намаленията, които ползваме, а и за изживяванията, които компанията създава. Много хора мечтаят за 3 дни голф на Мъртъл Бич, а всички обичат Лас Вегас. Може да използвате до 100 точки за пътуване до прочутия Плаза, хотелът с най-добри стаи във Вегас. Тъй като мечтано пътуване залага на изключителните преживявания, ние предлагаме възможности, които не може да намерите другаде, като лов на елени с лъкове и посещение на световните серии. Имаме и стотици пътувания, от които да избирате. Правим специални седмични оферти всеки понеделник от 19 часа. Например, в последния понеделник на всеки месец пускаме круизи по $69 без пристанищните такси. Един аспект от програмата ни, с който се гордеем, е нашето сърце. Ние развиваме благотворително партньорство с фондация World Ventures и правим повече от 50 хуманитарни пътувания на година. Посветили сме се да повлияем на живота на децата по света. Построили сме повече от 25 училища в Централна Америка. Доставяме питейна вода в села в Африка. Имаме образователни програми и микрозаеми за самотни майки, с които да им помогнем да започнат бизнес. Възстановихме игрища и започнахме програма с клуб Момчета и момичета на Америка. Имаме потенциал да повлияем на живота на 2,5 милиона деца годишно. Организираните от нас пътувания по света ви позволяват да участвате в тези проекти.
Както ще ви кажат много от членовете ни, отивате на тези пътувания, за да дадете, но обикновено получавате най-големия дар. Дойдох веднъж, но тези деца влязоха под кожата ми и нямам търпение да се върна. Стопля сърцата ви. Това е само началото на нещо голямо и искам да благодаря на всички, които помогнаха да се случи. Няма нужда да ставате доброволец. Ако се присъедините към нас, ще помогнете на децата в нужда. Част от членската такса финансира тези проекти и покрива напълно работните разходи на фондацията. Това е клубът. Удивителни преживявания на гарантирано най-ниските цени и начин да финансирате тези преживявания. Стотици хиляди хора по цял свят вече се присъединиха. Вие трябва да сте тук. Сега ще отделя минута, за да поговоря за незадължителната част. И ако тя не ви допадне, няма проблем. Елате в клуба и се наслаждавайте на новите преживявания. Бихте могли обаче да ни помогнете да споделим тази концепция. За $11 месечно и първоначална такса от $100 може да станете представител на World Ventures и да получите правото да предлагате членство. Най-голямата ви полза е, че ако имате 3 членове в рамките на 4 седмици, получавате $100. Ако имате 4, независимо от периода, вашите членски такси, както и таксите ви на представител, отпадат. Ако имате 6 членове за първите 4 седмици, ние ви даваме $350 във вид на бонуси. Ако в рамките на месец от вашата мрежа постъпят 12 членове, се класирате за $300 бонус от първо ниво на крила и колела. Ако имате 6 човека, а те имат по още един, това също ви гарантира бонуса. 20 новопостъпили ви осигуряват второ ниво и от $400 до $900. Независимо кой сте, тези пари ще ви донесат забавления, свобода и доволство. А ако отговаряте на изискванията, може да се здобиете с едно от сребърните БМВ-та на World Ventures. И накрая, но не по важност, вие печелите чрез всеки член, присъединил се чрез вашата мрежа. World Ventures дава възможност на екипа ви да се разпростре по целия свят и да ви донесе значителен доход. Имаме членове по целия свят. Заедно сме сплотени. Забавляваме се, обичаме се, растем и променяме животи. Това е Ефеловата кула нощем. Тук сме с добри приятели. Успяхме да дойдем благодарение на това, което мъжът ми прави с World Ventures. Бях на 19, разорен студент и отидох на обучение. Срещнах някои от тези хора, видях голяма възможност и си казах, ето това трябва да правя и ще го правя. Трябваше да опитам. Не съм си представил да съм в Монте Карло и то в луксозен хотел, който не ми е по джоба. Днес животът е различен. Не мислех, че е добра идея. Не бях убедена в това, но той настоя. Не мога да се отблагодаря на основателите за това, че са създали такава уникална възможност. Понякога ти трябва време. Имало е моменти, в които съм бил разорен, но с World Ventures 3 години по-късно... Никога не съм мислила, че нещо такова ще бъде достъпно за някой като мен. Вярно е, World Ventures наистина може да направи живота ви по-различен. Нямах представа, че едно обаждане и малък син знак ще ме доведат до живот като този. Не знаех дали ще стане, но казах, вътре съм. Правиш това, което другите не биха правили, за да имаш това, което те не могат да имат. Не искам да отидем само на една почивка в Италия. Искам двамата с теб да ходим на почивки цял живот. Иснали ви да гледате как почиват другите? Има място и за вас. Включете се в клуба и елате тук. С най-добрия клуб в света получавате допълнителни доходи, помагате на децата и се наслаждавате на повече удоволствие. Надяваме се съвсем скоро и вие да имате своята "Ти трябва да си тук" снимка.